Друга не по-малко тежка тема – безпрецедентен опит за отвеждане на деца от България против волята им, но по силата на съдебно решение на полски съд. Ужасяващата сцена, която ще видите, се разиграва в Асеновград, където децата живеят от година с баща си. Майката е полски гражданин. Според бащата, майката е имала проблеми с алкохола и дълго време е работила в Палма де Майорка, докато за малките Павел и Николета във Варшава са се грижили той и баба им от България. Вчера майката в присъствието на полиция, частен съдия-изпълнител, представители на Агенцията за закрила на детето и на полското посолство у нас, взе против волята му едно от децата. Другото успя да избяга. И кадрите в следващия репортаж не се препоръчват за хора с слаби нерви. Господин полицай, тази да се дръпне, тази да се дръпне. Да, да се дръпне тази. Да, потърси. Господин полицай. Да, потърси. Дай да те пусти, бе, пусти, ще тъжи. Пусти, бе. Айде да сме дети!